конта ти идва. Краси, кажи му бе, кажи му, че идва и бе. Ама да се върни си под закон. Аварийките! Сега ще го пусна напред, да е по-интересно. Не го пусти, нека първо го убие. Не, че тръгва това. Не го подценявай. Нема го пускаш напред, бе. Няма го пускаш напред. Даже сваля човек за тебе. Натежава за тебе. Да. Това ще е интересно. Това ще е добър стар. Бог, не е батерия. Дай ми малко напред. Нека. На, ти мата!